приятели, каня ви на 14 ноември, събота, от 19 часа, в Драматичен театър Стоян Бъчваров, Варна, за да гледате представлението Дракона с режисьор Явор Гърдев. Каня всички политически и неполитически, коректни и некоректни, ангажирани и неангажирани, всички, които правят или не правят разлика между сиренето БДС и имитиращия продукт. Елате, за да напълним 100% от 30% корен квадратен от метър и половина разстояние върху делегиран бюджет на втора, плюс щойто и култура и театър. Елате, за да се преживеем заедно Дракона, притча за превъплащенията на властта и, разбира се, за силата на любовта.